Следващата ни гостенка може да се определи като една от най-провокативните дами в публичното пространство. Тя е изкусителка с професия блондинка, красавицата, която не се притеснява да разкрие прелестите си или да разказва за своите понякога обвързани обожатели. През 2007 става мис Playmate, след което за нея следват поредица от корици на известни мъжки списания. Последното й превъплъщение е в киното. Повече ще разберем от самата нея Златка Райкова. Здравей, добре дошла. Здравей. Все по-добре изглеждаш. На какво се дължи това? Ами аз смятам, че един човек като се чувства добре вътрешно и външно изглежда много по-добре. Така ли ми се струва или за известно време се беше скрила от медийното пространство? Ами аз не смятам, че съм се показала така в цялата си прелест все още. Да, наистина се оттеглих, защото сметнах, че други неща са ми по-важни, по-интересни и ме правят по-щастлива. Какви са тези други неща? Разкажи ни какво се случва около теб. Ами, така светският живот остана малко на заден план, поради простата причина, че така се отдадох на семейния уют, ако мога така да го кажа, на човека до мене и се чувствам, мога да кажа, че по-добре от преди. По-късно ще си поговорим за твой личен живот, но все пак да започнем с новото около теб. Снимала си се в новия филм за Конан, който част от снимките бяха в България. Каква ти беше ролята там? Разкажи ни малко повече. Ами честно казано, много не мога да разказвам за ролята във филма. Не мога, искаха ми много снимки от много места, нали? Но наистина не мога да издавам много. Ролята естествено, че е малка. В смисъл не е някаква голяма роля. Ако някой очаква да съм главната героиня във филма, не съм. Да, аз четох, че си била мъченица във филма. Ами да, има нещо такова. Има ли нещо такова? Да. Не съм красавица, напротив. Трудно ли ти беше да влезеш в такъв образ, в който не си красавица? Ами не, на мен ми беше интересно да бъда в такава роля, да участвам като съвсем друг човек, далеч от това, което съм аз, така че беше доста интересно. Имаше ли реплики? Ами нека остава да видите сами. Добре, тогава ще те помоля да го сравниш пък с една друга от твоя роля в сериала Забранена любов, коя ти пасна повече и коя ти беше по-трудно съответно да изиграеш. Ами, честно казвам, нещата са много различни, защото при Конан там е доста голям мащаба, доста продукцията е много голяма, страшно много хора се работи. Искам да кажа, че там ми беше много интересно, много любопитно, всички тези звезди покрай мене. Наистина ми беше много хубаво. Докато, нали, при Забранена любов смятам, че ми беше по-лесно и по-някак чувства в свои води. Там? Ами, ролята ми беше на леко момиче, което завърта главата на един младеж, но това ще го видим сега в септември месец, като почнат новите серии. Как се справи с тази роля? Мъченица или леко момиче беше по-лесната роля за теб? Ами, не знам. В смисъл, и двете са много различни, в двете крайности. И двете бяха хубави. Смятам, че и с двете справих добре. Предстои да видим и двете ти изяви. Знаеш ли кога можем да видим? Кога е световната премиера на филма за Конан? Ами следващата година, не знам точно кога, защото още не е обявено. А имаш ли планове да влезеш сериозно в световното кино? Хареса ли ти? Еми да, определено ми хареса. А сега вече какви амбиции имам? Аз смятам, че всеки един човек, като му сподаде такава ръка и почва да мечтае за много по-големи неща и по-големи роли и така нататък, всичко е божа работа. Каквото се случи. А как попадна във филма? На кастинг ли се яви или ти се обадиха и търсиха специално тебе за тази роля? Обадиха ми се. Да, значи са те харесали, но за в бъдеще може би ще ти се налага, ако решиш да се снимаш в киното, да се явяваш по кастинги. Склонна ли си на любов бях на кастинг. Но пък във филма, доколкото знам, си с твоето собствено име. Да, но това няма нищо общо с това, което съм аз искам да уточня. Но да, с моето име съм си. Което много беше така вълнуващо за мен и странно, защото така са го избрали, но така са... Продуцентско решение ли беше това? Да, сценаристите, продуцентите така бяха решили. Ако бяха избрали друго момиче, пак ли Златка щеше да се казва? Ами не знам, нямам представа, не мога да кажа с другите. Аз искам да те поздравя, защото твоето име стана едва ли не нарицателно в нашата държава. Не знам дали знаеш, дори Милко написа песен за златките, но ти първо прокара тази професия Златка.
Кажи ни какво представлява професията Златка и дали всъщност тя ще е свързана с актьорската професия за в бъдеще. Честно да ти кажа, точно преди малко си помислих дано да ме питаш какво означава професия Златка, защото и аз не мога да ти обясня. И така всеки път, във всяко интервю ме питат: това си е една моя професия, измислена. Това си е твой начин на живот. Да, това си е моят начин на живот. Така малко с насмешка. И така, не е нещо специално. А обиждат ли те така тези определения? Професия Златка, държавата на златките, нападки от някакви журналисти? Не, защо да ме обижда? Радвам се, че съм интересна по някакъв начин, че с много малко усилия моето име, както казваш, ти е станало по някакъв начин нарицателно. Така песен се пее, която на мен ми е много смешна и интересна. И не така. си ли потърси правата за тази песен на Милко? Как така ще ти... Не. Въпреки, че Златка е само една. Трябва да си потърся правата на някой друг. А той не те ли покани да участваш в клипа? Не. Аз, между другото, разбрах преди няколко дена за тази песен. Той тук ни се обади пяния в ефир. Наистина ли? Да. Ами, не знам, не съм. Аз наистина чух при няколко дена и както им казвам на моите приятели, те казват: ти как така не си я чувала? Като не излизам много така, не ги чувам много. Не излизаш ли вече по заведение? Излизам от време на време, но по-рядко. Ти каза, че си се променила заради семейния живот. Ще ни издадеш ли тази мистична фигура на мъжа до тебе? Каза: аз съм гепила най-якия мъж. Ами не смятам, че е нужно. Аз съм по-интересна, така че нека да говорим за мене. Популярен ли е той? Не. А мислиш ли, че популярните мъже са по-желаните в България? Това си говорихме с предната ни гостинка. Ами от мене специално не са желани в никакъв случай. Аз не съм така... Нямам някакви критерии да е футболист, да е какво най-много държиш? Все пак какво да е нормален какъв мъж. трябва да е мъжа до тебе? На кое най-много държиш и да правиш компромис с него? Определено трябва да е сериозен, така да отговаря на моите критерии, които са не малко. И... Нека да чуем твоите критерии, въпреки че Златка вече е обвързана, нека все пак да ни издадеш някой от тях. Не знам, трябва да е сериозен мъж. Не трябва да има някакви други приоритети толкова много трябва да ти да си основния приоритет. Аз трябва да съм най-важното нещо за него. Искам да имаме, трябва да имаме еднакви интереси, да се смеем на едни и същи неща, във всичко трябва да си пасваме просто. Смисъл, много са нещата, аз в момента дори не мога да се сетя какви са точно. На какво се смеете? На какво се смееш ти? Ами не знам, на някакви детски неща. Аз съм едно голямо дете, честно казано, и се смееме на доста такива глупови неща, които дори не се сещам в момента и може би са доста неловки, за да ги казвам. А какво пък може да те натъжи и да те разплаче? Това е нещо... много позитивна, весела, усмихната. Какво все пак те натъжава? Ами честно казано, аз съм човек, който доста често плаче и доста така съм емоционална. Разстройвам се от най-малките неща, много съм емоционална и това по някакъв път страшно много ми пречи. Искам да съм малко по-корава и да не съм толкова, да си показвам емоциите. Общо взето много неща ме разстройват. Каза от най-малките неща, впечатляваш ли се от... Ти все пак си доста популярна от публикациите по твоя адрес в пресата. Плакала ли си заради такова нещо? Ами да, сега като се замисля, това е една от главните причини, поради която аз да се оттегля така от светския живот. Защото, едно, че засягаше мене лично, всичко, което се пишеше, започна да засяга и хората покрай мене, което беше вече доста грозно. Пък и не може вече да го причинявам на хората, които ме обичат, да слушат най-различни небивалици, които нямат нищо общо с истината. И аз съм един човек, а те да ме представят в някаква вау светлина, която аз въобще не съм. Но ще продължава да се пише за теб. Ти успя ли да превъзмогнеш? Това смисъл? Аз никога няма да спре да ти пука от тези... Ами да, мога да кажа, че е спрял да ми пука. Гледам с голяма насмешка на тия неща, но хората покрай мен, които ме обичат,
все още не могат да ги превъзмогнат За тях е и по-трудно. за тях е по-трудно и аз ми е доста гадно заради тях, не е толкова заради самата мен. Ще продължим разговора с Златка Райкова и след рекламите по BBT.